Това е темата за визуализация на панелни данни с софтуерния продукт Power BI. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», който от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Съответно, най-напред започваме с отваряне на файла с данни. Така че от началния екран на Power BI затваряме рекламния прозорец, след което избираме Import Data from Excel и избирам файла с панелни данни. Този файл е генериран в темата за генериране на панелни данни от информационната система Инфостат на Националния статистически институт, след което е обработен по начина, който е показан в темата за предварителната обработка на данните в Excel. Съответно, избираме листа, в който са данните или листовете, в които са данните. Виждаме превюто, натискаме бутона Load, изчакваме данните да се заредят. След което разгръщаме списъка на признаците в съответния лист и след това ще разгледам няколко примера. Първия пример, това е връзка между признаци, но динамична връзка, т.е. връзка, която се променя във времето. За целта се избира подходящата визуализация. В случая това е Skater Chat. Кликваме върху нея, появява се вляво, изтегляме гълчето така, че да я направим толкова голяма, колкото желаем, след което започваме да пренасяме признаците на съответните места. Най-напред да кажем, че времето се пренася в това поле, което е наречено Play Axis. Така че годината ще отиде в Play Axis, а областта се пренася като легенда. Така че тук областта отива като легенда. След което другите признаци, един от тях отива по оста Х, друг отива по оста Y. Като правило по Х отиват тези, които са този признак, който ние ще разглеждаме като фактор, по Y отива признака, който ще разглеждаме като резултат. Така че, примерно, аз мога да сложа родените извън брачно в градовете момчета като резултат, т.е. по оста Y, а родените брачно в градовете момчета като фактор, т.е. по оста X. Но тук имам още една възможност. Това е да направя балончетата с различна големина, така че в случая мога да взема родените брачно момичета в градовете и да направя големината да съответства на този признак. Така че в случая резултата е един, този признак, който сме го сложили по оста Y, но може едновременно да се проследяват два фактора. Единият фактор е полста Х, а втория фактор е големината на балончетата. Тази графика, която илюстрира връзката между признаците, е динамична. Динамична означава, че ако аз натисна бутона Play, мога да видя как е вървяла промяната през годините от 2000-та година до 2021 година. Виждате как съответните области се движат. Променят се стойностите по Х, променят се стойностите по Y и същевременно се променя и големината на балончето. Другата полезна функционалност на тази графика е,
че ако аз маркирам конкретна област, без значение дали ще я маркирам като кликна върху самото балонче или я избера от легендата, мога да видя траекторията, мога да видя как във времето се е променяла тази връзка. Така че, ако примерно изберем София, можем да кликнем върху София и ето вижда се тази промяна във времето, конкретно за област София. Започваме от едни стойности тук на родените брачно в градовете момчета, извънбрачно и съответно броя на брачно родените момичета, и виждаме как се намалява хикс, увеличава се Y, после се увеличава хикс и Y, после се увеличава само по Y и след това пък се намалява по хикс, така че в различни подпериоди динамиката на област София град може да бъде видяна, т.е. обща динамика може да бъде разделена на различни характерни подпериоди. Така че това е първия пример, динамична връзка между признаци. Следващия пример, това е динамика по области. За целта ще се възползвам от това, че мога да направя допълнителна страница, така че ще кликна върху плюсчето, за да ми се появи следващата страница и ще избера подходящата визуализация. Това в случая е линейна диаграма. Отново чрез ъгълчето ще разгъна до нужната ми големина и след което ще започна да правя настройките. Важното в случая е, че годината отива по оста Y, а по оста Х, времето отива по оста Х, областта отива в легенда, а от тук нататък всеки един индикатор може да отиде по оста Y. И, например, ако вземем родените брачно в градовете момчета и го сложим по оста Y, виждаме как се променя техния брой за всяка отделна област. Отново говорим за интерактивна графика, т.е. бих могъл да избера съответната година и да видя областите, какви са им стойностите. Тук има един проблем и това е, че това балонче, което излиза с информацията, е прекалено малко и не мога да видя всичките 28 области. Мога да видя само първите няколко и то подредени по азбучен ред. Но другото, което мога да направя, е да маркирам от легендата конкретна област. Ето в случая маркирах област Плевен и веднага тя стана с точки, стана с по-плътен цвят, а цветовете на останалите области станаха по-бледи, така че да може да се открои съответната област, която съм избрал. Така че това беше втория пример, който е динамика по области, и с това беше и темата за визуализация на панелни данни с помощта на софтуерния пакет Power BI. Благодаря за вниманието.